Мазнините, които виждаш в огледалото, не са само визуален проблем. Мастната тъкан е ендокринна тъкан и може да причини възпаления и да наруши хормоналният фон. Мазнините в тялото са различни видове и то толерира определено количество от тях. Има подкожни мазнини. Това са мазнините по бедрата и дупето, например. От тях тялото толерира около 12 кг преди да започнат хронични възпаления. Друг вид мазнини са висцералните мазнини. Това са вътрешните мазнини, които обграждат органите. От този вид тялото има нужда от 2-3 кг и затова има слаби хора, които не са метаболитно здрави. Най-опасният вид мазнини е тези, които се натрупват около черния дроб. Безопасно е да бъдат най-много 500 грама. И в този ред на мисли напълно възможно е черният дроб да е омазнен и да е претоварен, без дори да сме пълнички. Затова на 10 януари започваме безплатен 7-дневен детокс, който не е диета и не е глад. Той е начин да свалим натоварването от черния дроб, да намалим вътрешните възпаления и да дадем шанс на тялото да се саморегулира. Детоксът ще се проведе във Viber. Напиши ми детокс в коментар и ще ти пратя линк за Viber групата, за да се включиш напълно безплатно и да се погрижиш за тялото отвътре.